Здравейте хора, аз съм Глектъндър и днес ще играем Wizards 1. Това е моят герой, за всичките букуци тук. I don't give a fuck. I don't give a fuck this too. И това е моят герой. Да знаете, не ви лаги. Никакъв нет, нищо не ми лаги. Защото снимам и съм набутил 100 работи още. И ще се върна мачка, когато се оправи. Ще мана тия глупости. Ето ме, пак съм тук. По-добре, много е, много по-добре. Мяу, мяу. Отивам да се бия с кракена. Ще покажа как се играе. Нали, смисъл на играта, минавате мисии, взимате си як армор и нещо като Yu-Gi-Oh и Покемон заедно. Не знам, нещо такова. Сега ще видите. Ще покажа един какво представлява играта. Например, и това са пипс. Ето, ако ми трябва 2 пипса, за да призва карта. Но аз ще изчакам, защото ми е тъпо. Сега имам 2 пипа или пипса. Имам 2 пипса и ще призова, например, тая глупост. Ето и той има 2, не знам. Ще призове котката. Трябва му един. Това ми е кръв. Това ми е кръв, това е ман, това ми е за пета. Понякога магиите се развалят. За пета игрите, защото не обясних преди малко. Ето, виждате, скапах му марините. Скапах му марините. Фак! Да, не. Те са някакви нубове. Да. И сега ще връщам хора. Пак съм тук. Ако спрат да влизат, влизам. Сега мой ред. Най-накрая се... Нещо няма късмет, не искам. Не само аз. Умри! Тъпи!
бабуки, черни бай, смотани травестички. Нали, в мен, да, естествено. Много ясно. Бат се бах ти мангалите умряли. Гледайте какво нападам да възкочи по-бързо. Ох, бах ти новите. Толкова са прости. Спечелих 3 карти. Трежър. Златните карти се използват по един път. Тук бисквити за моят пет. Глупости ягди. Чуле. No, yes. Трябва да се избера крафта, защото 100 лак. Пса побъркам. Ля. Ля. Сега отиваме към кракена. Ще вървя по тротуара. Ще ми стане една сушка да стане 11 ниво. Отиваме при кракена. Приемни там. Е там. Виждате. Не, ще изчакам да умре, като умре. What? Off. Аре бе. Yes. Кичеци, дай. Аз ли съм първи? От това кракет спечели твои работи, малко бе. Работи и други глупости. Медальони. What? Видите какво ще правя моят фонд. Моя фонд. И то фонд, чухте ли бе? Tung. Băng. Тотинг. Son of a barrel. Няма, тъпо е това. Трябваше да го казвам. Защо го казах? Ебе. Може и да е призова напишете, ще да ме за 500 кръв, аз ще го пълня, ще да ми даде някакъв маунт, ще се кефа, 101 урок. Денс.